Записки нещо. Да, бе, какво да питам, какво да говоря? Какво да питаш, какво да говориш? Да. Ти ще питаш. И може би да ме питат, че се питаме взаимно. Васила Иванова, студентка, е при нас в рубриката Моята история. Тя набила са квартирантките си. Ако се хилиш, бе. Не беше така, аз ако ги бях била, те даже нямаше да се оплачат. А какво се случи? Нещо стана недоразумение. Какво недоразумение? Не знам, нещо се пообъркаха. Едното ми, че изпадна в нервна криза. Аз съм виновна. Разкажи какво стана сега. Има репортаж. Нека да го видим репортажа първо. Скандалът започнал малко след 20 часа в коридорите на общежитието и след употреба на алкохол. Главната работа е заради мъже, заради Владимир, защото го харесват и не могат да го разделят. Мене ме изкараха виновна. Съм ударила обена и то нито по един път. По един шамар съм им била ударила. Заради Владимир ми бил много хубав. Съм бил голям. Дошлите на място полицаи не я стреснали по никакъв начин. Напротив, Васила започнала да ги ругае и псува. Те пък я задържали. Оказа се, че това не е за първи път. Сега условията са много по-добри. Защото сме вече в Европейския съюз. Ами преди беше много студено, пък сега не беше студено, беше топло. Момичето дължи близо 500 лева заради съставени актове за дребно хулиганство. Днес в съда тя отново помоли да й бъде наложена парична глоба, вместо да лежи за деянието си в ареста. Шуменският районен съд обаче й наложи 5-дневен арест. Нямам, защото си помисля, че като лежа 5 дена ще се взема пулка и повече няма да правя така. Ти не беше много сигурна дали няма да правиш така? Не бях сигурна, че няма да правя повече така. Ама за 6-ти път ти се случва. Какво да направя? Въпреки, че се извини за постъпката си, Васила не беше много убедена дали отново няма да посегне на някой, след като си излежи наказанието. Ти си страшна побойничка. Какво следваш ти, бе? Студентката. Български история. Българска история? Да. Каква ще стане след това? Мисля след 15 години съм президент на България. Искаш да ставаш президент на България? С това досие няма да стане, защото не ти е чисто съдебното минало. Ще става. Лежала си 5 дена в затвора. Какво от това? То на всеки може да се случи. Какво да му се случи? Да пребие със студентките си? Ама не съм ги пребила, защото не ги снимаха да ги видят, нищо им няма. Нито са сини, нито са бити, нито са изпотрошени. Шамариш ги от време на време. Не бе. А, какво бе? Много ме изнервиха. 2 месеца търпях, не можах да Защо? издържа. Какво те изнервиха? Простотията им ме изнерви. Какво на простотията? Каква им е простотията? Просто са. Какво направиха? Какво ти казаха? Постоянно някой идва ме се обужда за нещо, нарушиха ми режима на сън, на всичко. Аз не пуших 1 година, не пиех, нищо не правих си. Заради тях пропуших по 3 кутии цигари на денонощи. Пропи. И заради тях. По мъже почна ли да ходиш? Заради тях? И заради тях и по мъже почнах да ходя. А то, дето се карат за него? Влади ли? Влади. Какво за Влади? Добър ли е? Не знам, го знам дали е добър. Голям ли е? И казват, че му е голям, ама не знам. Кой казва? Интимните му партньорки. Интимните му партньорки. Да. Казва, че е добър. Ти си му приятелка. Да, бе. Ти не си ли падаш по него? Не. А тия двете си падат по него и се карат и ти ги шамаросваш, защото ти писна да се кара. Да, заради него стана всичко. Казах му, Влади, не идвай на 8 етаж, да няма проблеми, ама той не разбира от дома. Сега не го знам. Идва и се бият. Заради него иска да се фърлят от терасите, някакви шантера. Той с двете ли ходи? Той има много приятелки, не са само двете. Те за 5 часа. Ти реши да ги успокоиш всички, като им биеш по един шамар. Не съм им била шамари, бе. Добре сега. Нищо не съм им направила. Добре, за какво ще арестува полицията тогава, като нищо не си направила? Защото се разкрещях там и зато изнервиха много. На кого се разкрещя? На полицаите, на Антонията и на майка и от Межден. И какво им каза на полицаите? Нищо не им казах, какво да им кажа. Нали се разкрещява? Как и да не ме занимават с глупости, защото ще стане лошо. Ти от полицаите. От Нови пазар. Брат и сестри? Брат имам. Маризаше ли го много? Да. Нещо ми посягаш ли така? Не. Като ми правиш.
Абе, нещо си казвала, че си щела да набиеш всеки, който какво, Бойко Борисов? Какво, Бойко Борисов? Не, някой, всеки, който еди какво си Бойко Борисов, си щела да го набиеш. Какво? Да, бе. Всеки, който какво? Критикува ли какво? Всичко. И критикува. Направо, ако стана охрана на Бойко, аз съм заета, ще бъде недосегаем. Ти ще станеш охрана на Бойко. Ама съм заета. Мога само от време на време. Не си ли малка да си му охрана? Той Не. ще търчи над тебе. Не По-скоро съм той малка. ще пази тебе, отколкото ти него. Както прецени А с Бойко. какво си заета, понеже каза, че си заета? Нали съм студентка? Ходя на лекции. Сериозно? Да. Не ти личи по нищо. Че ходя на лекции, Да. ли? Питайте ви. Какво да питам? В Шуменския университет проверете дали не ходя на лекции. Аз съм най-редовната. Я изборя всички, извинявай. Я изборя всички български царе. Защо? От 681 година насам. Ханове или царе или общо всичко? Ханове, царе, всичко. Аспарух, Крум, Кобрат, Муртак, Симеон. И да продължавам. Естествено да продължаваш. Кой ще ме изпитва, че ще ме Нали пише? каза да питаме? Преди 2 минути каза да питаме. Добре, Ето, знам, питам. питайте нещо друго, ако Не, ме искам да ги чуя до край. че аз съм още първи курс, може да ги знам всичките, знаеш ли? Охо. Преподавателите си биеш ли? Не, много ги уважавам, моите преподаватели. Много Панайотов. А ако ти пишат някаква слаба оценка, какво правиш? Те не са ми писали сега. Панайотов написа двойка. За кое? За царете, нали? Не Защото за не ги царете, знаеш. защото не бяхме прочели... Защото не ги знаеш, нали? Значи, че това не се учи. Това се учи в училище. Панайотов не ми преподава по история. Това с царете и А хановете се по учи в фолклор и училище. стара българска литература. В училище се учи това, царете и хановете. Знам къде се учи. Ти не му учи мен къде се учи, да не те науча аз тебе. Как ще го научиш? Първо ще му говоря. Пък ако не разбира от приказки с други методи, мога го науча. Я кажи как е в Нови пазар. Нали казах? Весело. Ако ме изберат след 2 години за кмет на Нови пазар, направо ще го направя малкия Дубай. Как ще те изберат за кмет, като ти не знаеш българските ханове и царе? Знам ги. Не ги знаеш, не можа да ги изброиш до край. Ами не искам да ги изброявам до края, не съм дошла така да ги изброявам. Преди малко каза ли да питаме? Каза ли да питаме преди малко? Добре, до къде стигнахме? Не знам. До Симеон? Нямам представа. До Симеон. Къде прескочи на Симеон? Добре. Защо искаш във властта така да се изявяваш? Кмет, президент, охрана на Бойко? Защото с държава не отива добре. Тук постоянно отличат някакви хора, искат бият ги. Що не могат да отличат, що не ме бият? Нямаш пари за това. И да имам, и да нямам. Не знам, аз. Гадже Няма имаш да ли? отвлечат. Имам, да. Биеш ли го? Не. За сега. Целуваш ли го поне? То си моя работа, какво правя. Да не сме в Искрено и лично или при Наталия Симеонова. Как се казва? ходиме. Гаджето? Не е ваша работа. Не е наша работа. Да. Как се казва твоето гадже? Да. Значи нямаш гадже. Само ни Както баламосваш. искате, те си Само ни мислете. баламосваш, тук си дошла да ни баламосваш рано сутрин. Айде, чао.